7-те джуджета. Като джуджетата. Да, много си яка. Браво! Браво! Много добре и слагаш шапката. Много, да, тя го репетира всеки ден това. Падна на земята, нищо може да я сдигнеш, дигни, окей. The biggest problem in your life. Какво стана? Искаш ли водичка? Карай всичките неща ги сложиш в количката, защото мисля, че ще излизаме. Обаче ти естествено, не са в количката, обаче са тук в... Ето. Водичка? Карай. Какво искаш? Много обичам така, като не ми кажеш кой искаш. Как да те разбера? Чува се дали да я слагам това рефекси или да не слагам? 1-2 милилитра, колкото да не е без нищо. Да, аз толкова се слагам, аз не слагам. Да не кажа, че понякога и по един и по не слагам. Ето. Готова е, мама. Хапваме ли? Хайде да хапваме. Апа, ето. Хапваме.